Тази България, появата на която стресна Европа в нейните санстефански граници, за да се сложи началото на неспокойния мир, белязан за години напред. Днес всички ние почитаме делото на априлци. Почитаме паметта на най-високо извисените, изпепелени в пожарите на април. И осъзнаваме и тяхната жертвоготовност и цената на глътката свобода, сложила началото на истинското освобождение. Да бъде вечна славата на априлци и на титаните, предизвикали смърт и добили безсмъртие. Князът с прекършена снага, но с несломим дух, защото беше осъзнал своята мисия. Мисия, която му отреди и правото на вожд. И ако в енциклопедиите е спор на годината на неговото раждане, то тук е мястото, където витае духът, видял от гребена на оборутена Тракия българската свобода. Лелеяна и желана, мечтана и изстрадана. Скъпи сънародници, намираме се на едно свято място. На едно място, от което можем да видим и собственото си достоинство на държава, която има своето, при това заслужено място в Европа. Нима и след 137 години Съветът на Европа, а преди това великите сили, не осъзнават правото на принадлежност на България към Европа и по право, и по съвест, при това не гузна. Или и преди, и сега им е нужна такава една България, чието дизгини са лесни за придърпване. Ако отговорът на този въпрос е да, то тогава и правото на принадлежност е неотменимо. А наш дълг е да отстояваме това неотменимо право в памет на жертвите, в името и за делото на България. Да бъде вечна славата на априлци! Давам думата на Делка Кавъркова, ръководител на 23-я национален туристически поход по стъпките на Бенковски. Участниците от 23-я национален туристически поход по стъпките на Бенковски премина от Панагюрище, Лисец, Петрич, Връх-Баба, Стайков дол, Черешовица, Чернивид през Бенковска пещера и пристигнахме тук с китка дъхави цветя от пътеките, по които са преминали тези героични българи, за да се поклоним пред тяхната памет. А сега ще станем свидетели на клетвата на възпитаниците на спортно училище Георги Бенковски, град Плевен. Уважаеми родолюбиви българи, днес е нашият патронен празник. Училището и днес с достоинство